Така, започнем по същия начин. DBFB, където е за баса, нивото на бас, Groove бутона, какво друго, File Selector, това където се избират зададените режими на музика, в които работи. Значи, примерно влизаме джаз, там вече си избирате, нали, как да работи. Джаз е добре. Какво друго, аз друго не се сещам. Примерно тук тази функция. Това са някакви такива ефекти тук. DJ микса. Какво друго да кажем за нея? Състоянието е много добро. Ще да я пуснем да изчуем как работи. Аз лично ме изненада, нали? Защото преди това слушах на RX D8S и трябва да ви кажа, че се представи много добре. Надявам, че се чува музиката добре в видеото, защото свири много добре. Толкова за тази. Така. Ще караме тази. И насочим внимание към тази уредба, която така не знам много за нея лично. Да я включим. Така. С тази уредба, предполагам, ако някой е заинтересован, знае повече за нея, отколкото аз лично. За първи път имам такъв модел, нали, с тия активните субвуфери, къде са. Общо взето не знам, нали, тя е по принцип е най-новото от тия, които имам. Като производство, нали, това, което предлага реално, има MP3. В момента не може да го изпробваме, тъй като аз самия нямам друг диск. Си слушам прикачено към лаптопа. Значи това, което като функции има, които ще ги изпробваме. Глас, нали? Функцията Groove, нали? Surround.
песните се сменят от тук. Еквалайзера, басите, високите, включвам бас-касата. Има функция на дисплея, както сега ще видите как се сменя червеното. Къде беше всъщност? Ево тук. Това е. Ако има желаещи, свържете се с мен на моя скайп, който е Куфара 2000. Благодаря ви. До нови срещи.